Enjoy the silence. За много години, приятели, пожелавам ви здраве и вдъхновение за вътрешен поглед. Правя това видео с цел да ви поканя на първата ни свободна среща онлайн, която ще бъде на 15 януари от 8 часа в Zoom. На нея ще бъде представена новата ни програма, която се нарича работно заглавие Психофизиология на реалността, с което ще изясним широката наука за чакрите и в тяхната дълбочина. Ще има аспекти за това какви са разликите между мъжете и жените, ще имате възможност да видите какви са мислите, поведенията и заболяване на база тяхната неправилна работа. И ще имате възможността да анализирате, да диагностицирате и да създадете собствена превентивна програма, с която да се справите и да поправите личността отвътре. Това е естествен преход, който на база на дългите процеси, с които работя с вас и разбирането ми за това, че трябва да създаде една по-дълбока основа, за да може хората да почнат да разбират какво е квантово съзнание в дълбочина. Затова първите стъпки, които много от вас са пропуснали, можете да се присъедините, да се включите и да започнете, може би, да се го кажем от начало. Или просто да си припомните какъв е началният старт. Така че ще ви очаквам на 15 януари, 8 часа. Ще оставя връзка във всички групи, които следвате, за да може да се включите. И ако ви хареса този формат, ако ви хареса онлайн присъствието и възможността да учите и да практикувате най-вече, знаете, че повече наблягаме на практиката, ще се радвам да се видим и да останем, да продължим напред заедно. Благодаря ви и до скоро виждане! Enjoy the silence.